една от големите болници в Плевен. Не, да кажем коя е болницата. Коя е болницата? Сърце и мозък. Сърце и мозък в Плевен са решили върху терена на стадион Спартак да си разширят хотелските помещения, да си направят безвредно производство, или поне това се чете от тяхното искане, отправено до Общинския съвет за промяна на предназначението. Представете си какво безобразие. Купува болницата стадион, обект, който е с предназначение стадион, и си го превръща в болнични помещения и други прилежащи части. И безвредно производство, което не знаем какво е. И безвредно производство. В същото време, допреди месеци, буквално, децата са тренирали на този някъде стадион. Някъде около 400-500 деца тренираха на този стадион. Тоест, на болницата, естествено, си гледа финансовия интерес. Вече те болниците това се превърнат в касички. Но въпросът е тук какво ще направят общинските съветници. Огромен респект към инициативния комитет, който се е заел да събира една голяма подписка. Тук вече се подписали наистина десетки, стотици хора. Буквално. Над 1000 човека са помогнали. Над 1000 човека. Просто респект пред плевенчани, които няма да си замълчат и да оставят да се унищожи едно спортно съоръжение, което е важно за децата на Плевен. Не само за децата, извиня, че те прекъсва. Това е историята на Плевен. Голяма част от футболните легенди, дори национална игорка, Пламен Гетов, дори Пламен Николов е играл, които са играли на този стадион, и то не толкова отдавна, преди може би 10-15 години на същия този стадион, който всъщност е единственият футболен стадион в България, т.е. без писта, на него се игра, доколкото спомням, световно европейско първенство за аматьори. В смисъл, това е обект с история и с... Но пред парите и печалбите нищо не важи. Те не се спират през нищо. И аз съм изумена и от поведението на новите кметове. Идвам от Шумен, където кмета е решил да приватизира лъчетерапията на най-успешното болнично заведение в Северо-Истока, най-доброто. Тук идеята е да накараме кмета да се замисли, преди заедно с общинските си съветници да гласува цапардосването и приключването на стадиона, който е емблема на Плевен и който е важен за хората на Плевен. Абе, не се ли напечелихте, бе? Ей, просто аз наистина излизам от кожата си. Безобразията в България са едно върху друго. Как е възможно да ви дойде на акъл да бастисате стадиона, за да си разширявате помещенията на болницата? Малко ли пари изкарвате? Ай, спрете се! Браво на хората, които се подписват тук аз. Хората сами идват. Сами идват, в смисъл, много отдавна не са видят града толкова обединен, което може би повече такива каузи трябва да има. Защото се чуват и неща свързани с панорамата, чуват се неща свързани с галерията, те първа ще излизат още лоши практики на земята. Така че ние сега призоваваме общинските съветници от всички групи. Не подкрепяйте такова позорно решение за промяна на стадиона в прилежащи помещения на една от частните болници. Просто не го правете. Гражданите на Плевен ще скочат и надеждата ми е, че просто на хората им писна да си мълчат. Между другото се обсъжда вече между гражданите, че ако това решение мине, не знам дали горе ще има някакво разширяване на болницата, но обсъждат вече да направят стена на срама, като са снимките и имената на всички съветници, които гласуват за това нещо. Има и стена на срама в Шумен. Те утре ще гласуват да продават онкологията. Казвам, защото това го правят нови кметове. Избрани с надежда. И абсолютно лобистки обвързвания в Шумен между ГЕРБ и БСП. Тук, доколкото... Подобна ситуация. Тук е подобна ситуация. Абсолютно подобна. Хайде, не се резилете. Спрете се.